аз съм Еми и в това видео ще отворим тези 15 стикита. Получих ги от едни много мили хора в Lidl. Това е кутията с моите стикита, сега ще покажа кои имам. Да се надяваме, че не се повтарят много. Аз имам ето тези. Ако не се лъжа, бяха 11. И сега да започваме. Започваме с това. Само да видя. Имаме го. Да се надяваме второто, че го нямаме, защото кой иска да му се повтарят? Второто го нямам. Това сега ще видя как се казва. То се казва Смърфът Майтапчия. Ето тук. Добре. Така, продължаваме. Това е повторка. Много трудно ги затварят и не мога да ги отворя. Този лилавия. Днес го получих. Но ще го дам на някой и ще ми даде друг. Нямам късмет! Това е същия Майтапчията. Този път нямам късмет. Този го нямам. Добре. Това е дивият смърф. Ето тук. Той е с зелена шапка. За сега имаме 3 повторки, но... Бъки! Той свети в тъмното. Не знам дали ще можете да видите. Мале, много го исках. Ето тук. Не мога да повярвам. Мисля, че този път ще ми върви. Добре, да продължаваме. Смърфурио. Не, имаме, за жалост. Да. Аз уж имах малко стикита, но... Не ми върви. Татко Смърф. Не ми върви. Ох, моля ви, стискайте той. Това го нямам. Това е Штраки. Това е Калинка. Супер. Не знаех, че в смърфовете ще има калинки. Супер. Този го нямаме. Това е Смърфът Поет. Тук. Супер. Остават 4. Стискайте палци. Златния Смърф! Това е Смърфът. Крал Смърф. Супер. Ето тук. Това е той. Да, това е той. Много хубаво. Защото сега събрах тези, които... Сложих го наобратно. Събрах тези, които никога не съм си мислила, че ще мога да събера. Дано го нямам. Имам го. Нищо. Имам много повторки, ще ги давам на... Пак Бъки. Стискайте палци, моля ви. Дано го нямам. Имам го. Ами, сега само да преброя колко повторки имам. Гледайте колко много. Това са тези, които нямам. Сега ще видим. Един падна. Ето тези са тези, които имам за сега. Повтарят ми се 8, значи 7 са били нови, което също си е добре. Ето ги. Този Бъки, който ми се повтаря, не знам за какво ще го използвам, но едва ли ще го давам. И това беше видеото, надявам се да ви е харесало. Ако това е така, дайте thumbs up и се абонирайте за моя канал. Чао!